Защо съм аз такъв човек сега? Защото това е моето минало и моята съдба. Защото музиката е дълбоко в моята душа и някой ден ще умра с песен на уста. За мен не винаги е било така. Когато съм в компанията на моята самота, се сещам за старите времена, в които щом отворих вратата на дома, виждах същата пустота, която имах своята душа. Животът ми се сринаше в моите крака, а аз не можех да повярвам, истина ли е това? Истина ли е това? Копеле, искаш ли куршум в твоята глава? Знай, живота не е игра. В живота няма място за сантименталност. Време е да посрещнеш грубата реалност. Животът е тежък, затова съм такъв. Или си гангстер, или си стръв. Израснах в гето, знай това. За мен живота е една брутална игра. Почнах с кофти неща, за да сбъдна моята мечта. Станах на улицата крал, но не знаеш за това. Какво съм преживял? Какво съм преживял? Парите са всичко, за дилъра дрога са те. Когато искаш да измиеш твоите ръце с кръвта на поредното шибано ченге. Шибано ченге. Шибано ченге. Копеле, искаш ли куршум в твоята глава? Знай, това не е игра. В живота няма място за сантименталност. Време е да посрещнеш грубата реалност. Грубата реалност. Грубата реалност. This is real life, man. DJ Mini Hammer, bro. West Coast, man. Show to these fucking people how you make rap, man. Find an MC like me who's strong.